Не ме интересува дали е отразено или не. Ма въобще не ме интересува. Казвам го, откровен съм. Дали го отразила някой медия или не го отразила. За мен е по-важното, че хората, които ме познават, които са ме гледали преди 30 години, след 30 години написаха тия топли редове в Омония Нюз, новините на клубния отбор, в който съм взел участие, и хората го отразиха чак тогава в България. Независимо от всичко. Въобще не ме интересува кой какво мнение има. Аз съм си изкарал моето, направил съм си удоволствието, радвал съм тия хора и за мен беше чест и гордост това, което написаха за мене. Не знам дали са го чели, не са го чели. Тук излезе на нашата медия в интерес на истината. Тук репликата ми и подсещането беше към футболната ни централа, разбира се. Независимо от всичко. Освен всичко това, трябва да знаете, че кипърски футбол не е за подценяване, и който го е подценил, много пъти е събъл тази попара. Не случайно техните отбори играят вече няколко години в най-висшият европейски турнир, Шампионска лига. Това не са случайности, затова не трябва да се подценява в никакъв случай тази малка джудже държава, защото не може да си представите каква любов имат към футбола и как обичат хората, които си вършат по някакъв начин работа. Те го доказаха за пореден път. За 4 сезона сте отбелязали 82 гола. Три пъти сте станали шампион на Кипър и един път сте взели купата на страната. Да, това са факти, които никой не може да промени. 82 гола за 4 години, като за тия 4 години съм и три пъти шампион, и носител на купата, и голмайстор на Кипър с 32 попадения, което е едно от трите най-добри постижения за всички времена, като голмайстор на първенството кипърското. Другият е Каяфас и има един германец Рауфман, който игра доста години, също така е един добър футболист, който надхвърли 32 гола. Това е история и никой не може да отнеме. Така че аз си гордея с това, което съм постигнал, независимо, че съм играл в една държава чужде, но представил съм се достойно и съм се раздавал така, както винаги съм го правил в моята си работа. Благодарен съм на този народ, който ме обича, и ако се забелязали отдолу, пише любимица. Да, наистина бех един от любимците на този народ. След 30 години те го доказват отново с топлината, с която говорят за мен. Благодарен съм на тия хора, защото така на краищата, аз поне за това живея. Вие в момента се занимавате, господин Дживидо, с подрастващи. Футбола сред подрастващите. Водите, отговаряте за школата в ЦСКА. Но тъй като дълго време се занимавате, аз съм сигурен, че вие познавате работа в цяла България. Къде сбъркахме, че изостанахме толкова много от водещите отбори в тази възраст? А ето сега, на 6 май, предстои един форум, който ние имаме чест да сме домакини. Вашата гледна точка по отношение на това с работата, която ние явно бъркаме, след като не можем да застигнем големите страни в футбола. Това е тема, която ние с вашето предаване не може да разрешим в този момент. Без съмнение, но трябва да се опитаме. На темата футбол и детски юношески футбол, по принцип, мога да говоря с часове. Един ден наистина ще излезе и ще научите много неща за простотиите, които се случват в детски юношеския футбол. Изгледал съм толкова детски мачове, колкото някои хора, които плюят по детски юношеския футбол, не са влизали в туалетната. Но това ще дойде време да го кажа, когато аз реша. Още нещичко, аз съм и европейски шампион за юноши до 19 години. И тогава нямаше условия, и тогава нямаше терени, и тогава терените и повечето терени бяха с гория, и тогава треньорите бяха същите българи, но любовта на тия момчета някак си променяше нещата. Ние бехме равни с най-добрите и ги побеждавахме. Още един път, европейски шампион съм с 1974 година в Швеция.
с един великолепен отбор, с куп известни играчи, които продължиха да играят години наред в българското първенство и в чужбина. Не са случайни тия неща, но промениха се нещата и точно в тия промени ние просто отстъпваме. Ние, хората, направиха си базите, промениха се отношението към децата, ние продължаваме да си говориме само простоти, да продължаваме да хулиме и да плюеме българските треньори, да продължаваме да обиждаме децата, защото, примерно, един е играл с един цвят на фанелката, другото дете е играл с друг цвят. Това са грозни неща и аз казах, че един ден наистина ще излезе пред вас и тогава ще чуете много неща, но когато аз реша. На темата детско-юношески футбол и представянето ни, което ни предстои сега в Европейското първенство до 17 години. Колко футболисти има представители на ЦСКА от вашата? В момента трима. Кои са тези деца? Това е централният защитник Славов, Павел Головодов и Ради полузащитник още един. Бяха 6, останаха трима. От една много кадърна селекция на Галин Иванов, може би най-добрият отбор в България, защото в елитната до 17, първия полусезон, бехме на първо место, водехме убедително, промениха се някои неща, отпаднаха някои от групата, контузиите нататък и се класираха трети в първенството. Една много, много перспективна селекция, от която ще излезат може би 4-5 деца за първи мъжки отбор, говоря само след 1-2 години. В момента 3 от децата ни представят в национален отбор. Съсредоточено е вниманието на цялата ни спортна и футболна общност към това европейско първенство, защото е чест то да се провежда в България. Аз лично подкрепих треньора, извадих последните матчове децата, които играят в национален отбор, за да ги предпазим от контузии, за да бъдат в върховна форма, когато трябва. Пожелаваме го от сърце да ново представя достойно България, защото този форум е най-висш форум. Дължиме това на България, дължиме на хората, които обичат детско-юношеския футбол, дължиме го и на нашите деца. Имаме много добри деца, но продължаваме с лека ръка да затриваме техните качества и възможности с базите, които имаме и ги караме да тренират, да се готват, с отношението, с безпаричието и т.н. Не е тема сега, няма да говоря по тази тема, защото просто няма да ми стигне времето.